така се лови на чисто нови места. Трябва да се направят от нулата. Иначе не става. Тук са се скрили рибите, дето няма хора. За муронажи сме на река Искър. Е, сега ги почваме след малко. Дунавско муронашче в Искър. Е, така обичам да започват риболовите. Първите изтичания на гласещи дълбочината и буп рибка. И във мрънка, горе били рибите, не знам какво било, не знам какво било, що тук сега застанахме. Стана като Валю Коли, същия мрънкелник. Още колчета, молчета. Е го първия муронаж. С оранжеви перки. Защото са с оранжеви перки, затова слагам и по едно оранжево червиче. Много е важно това. Да са в тон в тон. Ние не сме някакви такива простаци. Трябва всичко да ни е тобел. Мързиме малко, ама стана ви го покажа това първи. Ето го. Искърско муронашче. Е, така започва днес на риболова. Тук ни доведе Искрен. Знаете, че с него доста често, всяка пролет идваме тук на реката. Той следи много добре как се движат пасажите. Постоянно знае къде се намират. И разбира се, ни води на места, където няма много хора. Това е едно от най-важните условия, за да се стигне до лов на ето такива хубави муронажи. Бързо се разчува, както казва той, в света на комуникациите на телефоните. Видят те някъде, че ловиш риба и след това става страшно. Така че се наложи да правиме места. Тук местата, на които той от онези дни е ловил, са заети естествено, въпреки че в 6.15 сутринта бяхме на Писарово. Намираме се на река Искър между Писарово и Глава. Така че сега ще започнем тук, първоначално с червия и тук сме с голяма компания. Сега ще видите какво предстои от тук нататък. Затваря се. Подготвя се. И се пуска отдолу. Ано. Хоп. Но що не пред тебе не опуска? Ми под тебе, за да може да ловим и двамата, да го разтеля. Пуснахме две, сега ще направим няколко изтичания.
Но ще не са се раздвижили вчера. Ще се раздвижат. Английска схема лъй ме на опъната. Той има 6-700 грам. Хубавко. Ама точно в 10. Тази сутрин риболов започва повече от добре. Наистина искрен ни докара на едно много диво място тук, където се наложи да го направим от нулата. И има струпани доста риби тук. Мисля, че ще стане добър риболов. Сега започваме в началото само с черви. Но не са така концентрирани рибите. Една земя тук, една земя по-надолу. Ще пробваме малко по-нататък сиво да разбъркаме захранка и се надявам да ги събереме на едно место и да ги настървиме. Иначе има в Вира доста риби. От другата страна на реката местата са по-удобни, обаче са заети не от сутринта, а от вчера или от оня ден. И е много трудно да се добере човек от тях. Това ни принуди да дойдем тук от трудната страна, така да се каже. Ловя на грозд черви, на 6 черви, 7 на 10 кука. Повода ми е някъде около 34-5 см. Уловото ми е в група. И ловя с 6 грама буре. С такова именно лових и преди няколко седмици, когато дойдохме тази година за първи път на реката, но тогава бяхме на Оряховица, направихме горе-долу добър, но труден риболов. Тук ми се струва, че е доста по-резултатно. Наистина
по-нагоре по течението сме, рибите са се придвижили нагоре, те опират до Койнаре, както знаете. По-нататък от Койнаре не могат да се качат заради бента. И тези муронажи влизат от Дунава тук на пролет, за да се размножават. Иво подаде 2-3 пъти с байдропера, посла малко черви на дъното, които според мен много отдавна са уметени всички тук, но завъртяха рибите в района. Искрен е малко по-нагоре, като подстрелва по някоя прашка, но червите бяха стиснати в плик, все още не са се раздвижили хубаво и според мен не потъват достатъчно добре, плуват. Ево Искрен зашиен хубав рибок. И червите ми изгриза. Това направо го усетих на върха. Ето че ще добавим 2,5 кг река. Може да видим, има доста червена труха в нея, семенца, пелетки. Много богата храна. Като не е на последно място, трябва да благодарим на домакините, които ни доведоха на това място, защото без тяхното присъствие, с тяхните коли, нямаше как да стигнем до местата, на които се намираме. Ще добавя една бисквитка вътре. Това да ти по-сладкото муронажите. Да, да. Това си е все едно за платики. Нещо да добавим и малко трохички. Червена и зелена, която допълнително тези може да видим колко е флуоресцентна. Много са удобни, защото са с типчик. Ползвате количеството, което не искате и затваряте. И ще добавим малко зелена. Трохичка, сега ще покажем, тя също е много зелена и ярка. По принцип тази труха, както не един и два пъти сме казвали, тя е солена и е бързо потъваща. Може да видим как изглежда. Сега само да си гребнем водичка. Гребането с вода е доста сложно, защото брегът е доста висок. Кутия, кутия ти ще. Кутия за черви и скеп. На кутия и скепчето. За целта вече има такива уреди за гребане с въженце, кофичка, хвърляте във водата. Изплискал си леген. Храната става доста ароматна и тежка.
е доста пъти да гребеме с уречето за вода. Две изтичания след като хвърлихме храната и его веднага резултата не закъсня. Точно на линията на топките отдолу. Хубава риба пак. То не е чак толкова голям. Така виж как върши работа. Направо става гол след гол. Ехо, право в десетката. Раздвижиха се червите вече. Слагаме едно грозче, първия го нанизвам. Втория за дупето, третия червения за носа. Е така. Правя междувременно една стисчица, така докато изтичам. Ето я. Гледам храничката да я хвърля малко по-отсам, за да не стават грешки. Дълбочината е малко под 2 метра, като, както вече споменах, уловото се допира до дъното, от време на време, без изцяло да се сурка по него. Само стръвта така хубаво се тротрузи по дъното и гледам да върви със скорост, така една идея по-бавна от тази на основното течение. Освен това ми помага и това, че съм с 6 грама буре и лекичко задържам. На тая мощна вода с по-лек такъв ми се струва, че ще е по-трудно.
така правим впечатление, че не иска муронажа някакво кой знае какво задържане. Някой път се случва да иска така да му се задържи, да се задържи. Едва когато отпуснеш тръвта, тогава взима. Този път не е така. Минали така сравнително чисто, прецизно, тогава има калване. А и за съжаление не са чак толкова гъсти рибите, колкото ни се иска, но все пак ги има. И най-накрая пак се завъртяха тия риби. Ай, скубар, то хубав скубар. То не може муронажи само да лови човек, приловът му се и скубари. Кърски скупър с ярко червени перки. Ето го скупърчето. Линии се закучи така риболова, мога да кажа, тук последния час стана много тегаво, реката падна с около една педя в отвес, рибите се набутаха всичките в дълбокото, а ние тук накрая сме на изплетняването. Водата падна изключително много и сега след обяда, вместо да спре да пада, тя продължава да пада, макар и с по-бавни темпове. Прави впечатление, че скобарите започнаха да се ловят само горе в дълбокото или много-много надолу. Наложи се да почнат да изтичам, буквално докъдето вече едвам виждам плитката. Не скобарите ми, муронажите, ама той и по някои скобари има, разбира се. Сега точно това направих, стрелнах една-две прашки черви, изтекох, вредната риба ми скъса тънкия повод. Тази обаче успях да закърфича и я влача от сигурно от 80-90 метра под мен. Откачи се. Дали беше скобар, дали беше муронаж, не се разбра. В момента лова на три чисто бели червия. Опитвам се, като не е как трябва риболова, да променям някакви схеми, да ги танявам, за да може да стигна до кълване на повече риби. По-добре да ми кълват и да изпускам по някакво, отколкото въобще да не ми кълват.
Сега стрелям малко по-начестичко, по малко черви. Е така по 10-15-20 черви. Явно откакто спадна водата, доста е бистра. Рибите ни усещат тук нашето присъствие и нещат да взимат пред нас. Захранката съвсем естествено ги кара да седат тук. Те не желаят това да стане и седат много, много по-надолу. Прави ми впечатление, че сега по-добре се влияят от стрелянето на черви, отколкото от захранката, в която също има черви. Такъма нито трябва много-много да лежи, нито трябва да се търчи над дъното. Трябва ловото да подпира тук-там дъното, а стръвта най-минуемо да е, се движи по него. Това път не пожива. Сега времето е идеално, леко облачно, тихо е, ако духне вятър, там на тази дистанция няма как да се вижда плувката. В последните няколко години, може би десетина, се направиха много ветрове по реката, които, за съжаление, пречат изключително много както на рибите, така и на риболова като цяло. Ето тези резки колебания, особено днес е неделя. Явно консумацията на електроенергия е по-висока и централата, вецовете работят с пълна пара, отклонят много вода, нивото пада и практически цял ден седи нереално ниско, много бързо пада нивото, което гипсира рибите. Много думи се казаха, много мастило се изписа за тези вецове, изключително голяма беля правят, пречат на рибите да се размножават по нормален път, да мигрират. Муронажа е една от рибите, които се влияят от това. Трудно им е да минават през централите. Вече като допълнение има моменти, в които водата направо изчезва и в години като тази, която не са много-много пълноводни реките, стават бели. Оставаха и Вера на сухо, голяма ивица покрай брега и тревите остават на сухо. Вера се заминава, храната за рибите намалява. А това рязко колебание на водата тормози риболовците практически почти всеки ден. Не е много малко, да ти кажа. Малко, сладко муронахче. Лакаче. Майна си райна, що трябва да кълват толкова далече, не знам.
че си в десетката, ама точно в десетката. Ами, в крайна сметка, колкото и водата да изчезна, колкото и да се промениха условията, все пак успяхме с дружни усилия да направим пак добър риболов. Благодаря ти първо на тебе. Виж каква хубава мрянка хвана. Много хубава. Това е първата мрянка. Еми, първата, ама когато другите не са фанали, а той е фанал, си е... Другите не е малко. Си е победа. Добре. И перфектна риба. Искам да кажа, че този път хващахме много хубави муронажи. Ето такива. И практически аз пък не хванах най-големия, има и едкия тупърлаци даже. Мога да ги видите. Бе, големи риби. Общо взето големи риби, да. Отново не направихме някакъв такъв риболов, в който да хванем 50 или 100 кила. Но направихме добър риболов, в който наистина хванахме доста елитни риби, благодарение на Искрен, който ни докара тук за последния път. И не на последно място ни докара и с неговата кола. Също така тук беше и неговия приятел Драго, който също ни помогна доста. Той помогна и да разчистим това място. Благодаря на тези момчета, че ни доведоха тук и споделиха риболова си с нашия. Имахме удоволствието да хванеме наистина перфектни едри дунавски муронажи в река Искър. Хванахме и няколко много хубави скобара, хванахме и една мряна. Хвана Милен. Така че, къде тръгнаме? Ей, стой тука, бе! Прибера! Много си прибран. Да. Така че другия път повече. Сега ми се струва, че е абсолютно достатъчно. Това е от нас. Сега малко снимки, пускаме рибите и изчезваме.